Здравейте хора, аз съм Джек Даркс, днес снимаме в Skylanders, ще майнваме и да, започваме, в смисъл да се майнваме. Опс, Options, Music Songs. Надявам се да не е много силен звука. Ако е силен, извинявам се, но аз така по принцип си играя. Със звук да чувам лава, всичко. Само респаун за... Ето, чух, би трябвало да се чули зомбито сигурно. Ето тук някъде наблизо, значи имаме да. Да, ми тук някъде е. Ако не го чувате зомбито, значи сте глухи. Ето я. Точно в самото начало на мината. Или край. Така. Рип скелет. Охо, какво чух? Ендърменчи. Ще го убием за перличка. Скоро ще ходим да трибим дракона. Така. Така. Айде, моля ти се, дъма да намерим в клип. Аз да се свърша, защото... В принцип в равените намирам най-много дъма, но тук едва ли ще намерим. Но все пак да не говоря така, защото... Така, доста кол вече имам. Беше нужно два торча. Тук да не се спънват мобове. Нещо наближава и той е скелет. Къде е той? Защото му са костите. Така. Тук има прекалено много кол. Може да се възползвам. Така. Само да кажа, че вече и Цартикса вече не живее с нас при месеца. В смисъл каза, аз ще живея сам и ни казах, аз и Дарко на HD се съгласихме. В смисъл, защото щом иска самичък да живее, самичък да си живее. Да. И от той смисъл, нали, дето GamesBG е влезнал в сървъра.
И дето ги, нали, Джо 999 го питал. Нали, той и Артик съм му казал, че вече е самичък. И той, дето ген съм го питал, в смисъл Джо го питал дали иска да живеят заедно и той се съгласил, в смисъл, по толкова. Нещо по-лошо, значи не е искал да живее с нас, не да знам. И да. Осветявам така близо торчове, защото спамват са мобове. По принцип през 4 купчета трябва да осветявам, така. Да си иззем картофите, първените картофи, потейто. Така, голд, айрон. Всичко намерим хора, но не и това, което ми трябва. Тоест диаманти. Ако примерно намеря 24 дема си правя един демасет, оставам го в някакъв чест и го енчантвам само на 30 левел. Обърках се. Така, така. Уоу, това... Аз ли го направих? Или? Нещо се бъркам. Ех, тази вода. А това аз ли съм го направил така, бе? О, това май се сещам къде е. Май да. Сещам се май. АМГ. Да, мисля, че е това. О, майншафт. Експорната е 100%. Абе, който е експорвал май, не може да експорва. Доколкото виждам. Ех, що не се сложи вода, бе. Уф, че се стреснах. Лъка ми е само Breaking 3 и Infinity H. Не мога да ги убивам бързо. Който го е правил това тука, не може да играе Minecraft, значи. Не може да експорва. Тук голд има. Тук още продължение. Да, ще слуша вода. Окей, значи това не е нищо особено тук. 1, 2, 3, 4 стака 21 кол. Абе, стига. Just този левел да бестане. Еми не съм експорнато вече. Наколкото виждаме. Вай. Ух. Какво толкова се запушвах? Само за един айрон. Ох. Гладен съм. Не, водата ми.
Абе, тя откъде избира, бе? Омага. Това е мини равенчи. Мри, бе. Гаден монстър. Кокалите няма да ги хвърлям. Защото понякога садвам като хвърля тъпите кокали. Нищо интересно. Така. Ами не знам кой експорва от тази миничка, ама не знае какво да прави, къде да ходи. Така май видях лазурит. Не, това е кол. Помислил съм го за лазурит, защото, в смисъл, нали беше. Имаше вода и кол до него. И така. Еми, насам, какво има насам? Нищо. Всичко е експортното. Така ли че? Вей. Вторчета. Еми не знам хора, сега обръщам се в базата и спирам клипа. Защото прекалено дълъг стана и ги качвам по на 40 минути. И да. Сега да го килнем този циганин. Така. Да, сещам се това къде е. 100% е на това място, което аз го знам. В смисъл, което го мисля. Сега се качвам нагоре. Така. Еми, значи се качвам само нагоре сега. Вей. Да, само се качвам само нагоре. Би трябвало да съм точно в базата в момента. Така. Ако не виждате нищо, съжалявам, но... Така. Виждате ли какво ще използвам гравел? Ма да, трябва да не го използвам, защото ще правя пътища от него. Така, 8 iron пак. Това вече е 100% грас. Да. Да, точно в базата съм. Както си знаех. Да, вижте тук как не е осветено нататък, защото не е осветено. В най-клипка има един вилиджър. В смисъл зомби вилиджър. Ама едва ли вече ще го има. Сериозно, е оровити. Така.
В смисъл айтемите, които не ми трябват в момента. Това така да го направя така. Тя форчун кирката му стои. И да, хора, това ще е от епизода. Надявам се да ви е харесал. В смисъл майнинга, не намерихме дъма, за което доста съжалявам, но това ще е чикън кукър, само ми трябват такова. Къде че го да е? Трябват ми... Абе, кокошки ми трябват. Еми окей хора, това ще е за клипа. Благодаря.